COVID-зони вече се обособяват в столичните поликлиники с помещения за прегледи и тестове на пациенти с съмнение за коронавирус. Кога ще заработят и кой ще може да търси помощ там? Колко близо сме до първата надеждна ваксина срещу коронавирус? Провеждаме това изпитание за съвместимост с над 40 000 теста, за да установим дали има непоносимост, дори и тя да е рядка. Кореспондентът на БНТ Иван Янев отнес е доброволец в болницата в Казанлък. Разказ от първо лице. Видях системата отвътре. Видях, че тя не е добре смазана. Има много пробойни проблеми. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер. По-малко заразени с COVID-19 за денонощието, но и по-малко направени тестове. Оздравели са 603 души, 33 обаче са починали. Още 675 души са положителни за вируса при направени 2151 PCR тест. Така процентът заразени остава висок, 31,4%. На този фон правителството днес отпусна обявените вчера 81 милиона лева за борбата с коронавируса. Средствата се насочват по две основни направления. 65 милиона за болниците, които са разкрили над 50% COVID легла и за закупуването на антигенни бързи тестове. Други 16 милиона от резерва на здравната каса са предназначени за общо практикуващите лекари и за разкриване на бързи COVID зони в поликлиниките. По линия на бюджета правителството отпуска 50 милиона лева за болниците, които осигуряват над 50% от легловия си капацитет за пациенти с коронавирус. Други 15 милиона се заделят за закупуване на бързи антигенни тестове. Всичко това е в резултат от предприятата от нас следваща стъпка в резултат на плана, който следваме при повишаване на заболеваемостта над 300 на 100 хиляди души население. От резерва на здравната каса се насочват 6 милиона за разкриване на бързи COVID зони в поликлиниките и още 10 милиона, с които ще се изплатят по 1000 лева на GP-тата, работещи в условията на епидемия. Премиерът обясни, че целта на мерките е здравната система да има 100% готовност да окаже помощ на всеки влошил се. Вече имаме един медицински протокол, в който хората, които се настаняват на домашно лечение, личните им лекари, затова ги включихме и тях. Затова давам и на тях допълнително по 1000 лева, за да може целият потенциал на здравната си система да бъде изправена срещу тази пандемия. Премиерът поиска система за анализ на преминалите заболяването. Сачева, Ангелов, Дончев, искам много добре да помислите как да отличиме тези, които вече са преминали за болестта. Те трябва да работят, трябва да включим личните лекари, максимално да ги ангажираме, за да има кой да ни следи медицинския протокол в къщи. Тези, които не са се срещали вируса. Те може са по-здрави, по-млади. За тях важат правилата за дистанцията, за маските и да се предпазват да не разпространяват. Те работят. На тях не трябва да им се пречи да работят. Той обвини опозицията, че политизира епидемията. Вие не може да ми говорите, че искам да купя избори, като се грижа за хората. То от години наред пак съм ги обичал. Но фискалната рамка е била по-важна за пътя на България. Затова съм го правил. Сега трябва да запазиме хората. Плюс икономиката. С промяна в закона за личната помощ, кабинетът заложи в бюджета за следващата година 214 милиона лева, с които се гарантира, че 80 000 деца и пълнолетни хора с увреждания ще имат достъп до личен асистент. Паралелно с това са заделени 85 милиона за асистентска подкрепа.
премиерът Бойко Борисов изиска от здравния министър да се осигури възможност за даряване на кръвна плазма не само в София, а и в страната от пациенти, преболедували COVID-19, защото това начин да се помогне на нови заболели. Във Фейсбук Борисов заяви, че държавата няма да пести средства за осигуряването на апарати за извличане на кръвна плазма, която може да е животоспасяваща при лечението на пациенти с COVID-19. По думите му, максимално бързо Здравното министерство ще стартира процедури за закупуването на още от необходимите машини. С европейско финансиране машини за кръвна плазма ще бъдат налични в Плевен и Пловдив. ГЕРБ ще задели от партийната субсидия 150 000 лева, с които ще се закупят и допълнителни два апарата за извличане на плазма. В знак на солидарност ГЕРБ организират кампания за даряване на кръвна плазма. Премиерът призова всеки преболедувал, който отговаря на условията, да бъде дарител. Във Варна за два дни бяха събрани необходимите средства за апаратура за кръвна плазма. С осигурените близо 53 000 лева районният център за трансфузионна хематология плати 100 сета за кръвна плазма, без които извличането е невъзможно. Купени са и две нови легла. Сетовете за животоспасяващата кръвна плазма с антитела се очаква да пристигнат във Варна до дни. В центъра по трансфузионна хематология вече има 4 специалисти, които са обучени да работят с тях. 100 сета за 100 дарители, които могат да помогнат на 300 болни. Консумативите са за еднократна употреба и след изчерпването на първата партида ще са необходими още. В момента в кръвния център се подготвят помещенията, където ще се дарява плазмата. Задължителните помещения са с индивидуален особен вход, помещение за почивка на дарителите, туалетна, лаборатория и мястото, където ще бъдат разположени машините и леглата за самото даряване. Организаторите на кампанията за набиране на средства са готови да помагат и още, за да се купят ново количество сетове и техника за съхранението на плазмата. Като най-голямата ни амбиция е дори да съберем достатъчно пари, за да купим този много скъп фризер, който е за съхранение на плазма. Най-важното е да дарят плазма, когато центъра заработи, за да може да помогнем на всички крайно нуждаещи се и да бъдем активни дарители, когато това не се дава като възможност. Желаещите да дарят кръвна плазма във Варна са много. Тази седмица ще бъдат определени подходящите донори. Те ще минат задължителните изследвания, за да бъде оформена и документацията, така че като пристигнат сетовете, веднага да започне извличането на плазмата с антитела. COVID-зони в столичните поликлиники. В някои вече има помещения за прегледи и тестове на пациенти с съмнение за коронавирус. Идеята е чрез COVID-зоните да се намали и натискът върху болниците в София. Кога ще заработят и кой ще може да търси помощ в тях? Репортаж на Лёша Шаламанов. За COVID-зоната в столичната 12-та поликлиника е обособен отделен вход. Иван Иванов е сред общо практикуващите лекари, които ще дежурят в COVID-кабинета. В началото на дейностите ще има сериозен поток от хора. Може би в началото ще е по-трудно. COVID-зоната ще работи от 8 до 16.30 часа в делничните дни. Освен лекарски кабинет, в нея ще има и рентген. До него ще се стига през коридор, по който ще минават само пациенти със съмнения за коронавирус. Личните лекари ще насочват към нас тези пациенти с направление за рентгенова снимка, с направление за клинични изследвания от клинична лаборатория, като антигенните тестове ще бъдат безплатни. В COVID-зоната няма да откажат преглед и на хора без направление от личния лекар. Нашия апел е да идват хора, които имат такива симптоми, а не само за да си направят тестване, за да спят спокойно. Всеки лекар или специалист, който работи в COVID-зона на поликлиника, ще получава по 1000 лева към заплатата си, а за всеки преминал пациент дежурният екип ще си дали по 10 лева. Изключително трудно ми беше да подсигурим лекари, които да поемат консултациите. В COVID-зоната на 12-та поликлиника ще помагат и двама специализанти от Пирогов. Здравният министър и Лекарският съюз са обсъдили издаването на електронни направления за тестове от личните лекари. Ние смятаме, че на първо време ще трябва да може да се назначават антигенните тестове, като тестове, които излизат в рамките на работния ден. По-бързо ще бъде диагностиката и по-бързо ще бъде терапията. Все още не е ясно кога личните лекари ще получат право да издават направление за тестове за коронавирус. Очаква се първите COVID-зони в няколко столични поликлиники да заработят до края на седмицата.
Все повече болници в страната съобщават за остър недостиг на медицински персонал. В отделни лечебни заведения буквално няма кой да се грижи за болните в COVID-отделенията. Само след седмица в болница Свети Мина в Пловдив трябва да има общо 150 легла за лечение на болни с COVID-19. Медицинският щаб настоява да се осигури и 24-часова възможност за консултация на пациентите с анестезиолог. Директора на болницата обаче алармира, че има нужда както от допълнителен медицински персонал, така и от апаратура. Разполагаме с един респиратор, с кислородна система, която работи, функционираща категорично, но не всички постове имат на крайници. От областния кризисен щаб уточниха, че болницата няма нужда от респиратори, защото интензивното лечение ще се осъществява в други здравни заведения. Общината не могат да поемат разходите по преобразуването на Свети Мина и настояват за помощ от държавата. Отворено става и въпроса с персонала. Време чакат за преглед и пациентите в Карлово, където също има остра нужда от персонал. Представителят обещава промени. Доста лекари са готови да помогнат. Ще станат поне 4 лекара, освен това още 2 рехабилитатора се съгласиха. В русенските болници няма нито едно свободно място за пациенти с коронавирус. Очаква се още утре да бъдат обособени 22 легла в онкоотделението. В същото време расте и броя на лекарите с COVID-19. Само в една от болниците след направени антигенни тестове се оказва, че са заразени 100 души от персонала. Много трудно се справяме, изключително трудно. Специалистите ни, някои от специалистите ни работят по 24 часа. Много често се налага лекари, които са на смяна, да изпълняват сестрински задължения, защото просто сестрите не стигат. А в Горна Оряховица, където е втората по големина общинска болница у нас, изпитват остра нужда от медикаменти за лечение на пациенти с COVID-19. Голяма част от антибиотиците, които се предписват, ги няма в складовете, както и много от другите лекарства. В същото време пациентите рязко се увеличават. Ситуацията последните дни търпи експлозивен ръст. Идват при нас много, както средно тежки, така и тежки случаи. Имаме нужда от лекари, имаме нужда от медицински сестри. Имаме нужда от всеки, който би могъл да помогне. Заети са над 30% от разкритите легла, но се очаква свободните бройки да се запълнят бързо. От болницата апелират за помощ от доброволци. Кореспондентът на БНТ Иван Янев отнесе доброволец в болницата в Казанлък. Няколко дни той ще работи като санитар в COVID-отделението. Близо 6 часа дежурство вече. Видях системата отвътре. Видях, че тя не е добре смазана. Има много пробойни проблеми. Видях това, което обясняваха всички експерти. Видях починал човек от COVID, видях напуснала медицинска сестра заради ниско заплащане. Трудно е, има огромна нужда от санитари, от медицински лица, от хора, които да бъдат тук, за да обслужват пациентите. А те наистина са в много тежко състояние. 70% от пациентите, които са настанени тук в отделението, са на кислородна терапия. Дишат трудно, почти не се хранят. И единственото нещо, което остава, да се молят всичко да бъде наред. Отделението за болни от коронавирус в Казанлъшката болница е препълнено. В момента там са настанени 33 души с COVID-19. Сред заразените има лекари и служители от персонала, а болницата има нужда от санитари, медицински персонал и доброволци. Заради голямото натоварване днес поредната медицинска сестра е подала молба за напускане. И лъч светлина, първата надеждна ваксина срещу коронавируса на път да се появи. Тя е разработена от американската компания Pfizer и германската биотехнологична фирма BioNTech. Ваксината е с 90% ефективност. Според СЗО новината е окуражаваща. Още от Емилия Запартова.
Според предварителния анализ, първата надеждна ваксина може да предотврати заболяване от COVID-19 при над 90% от хората. Pfizer и BioNTech определиха събитието като велик ден за науката и човечеството. Вярно е, че това средство още няма одобрение и затова провеждаме това изпитание за съвместимост с над 40 000 теста, за да установим дали има непоносимост, дори и тя да е рядка. Това, което доказваме с тези изпитания, е, че ваксината е съвместима и че страничните ефекти са леки и умерени, няма тежки странични ефекти. Изпитанията са проведени в 6 страни с 43 500 души. Не е имало притеснение относно безопасността на ваксината. Двете компании, разработили препарата, планират да кандидатстват за спешно одобрение за използване на ваксината до края на ноември. Дозина препарати са в финален стадий на изпитание, но това е първата ваксина, която показва толкова обнадеждаващи резултати. Реакцията на финансовите пазари беше еднозначна и потвърди важността на новината. Пунктовете на индексите на фондовите борси в Съединените щати и Германия нараснаха значително. Акциите на двете компании и производителки се увеличиха съответно с 17 и 30%. Американският президент Доналд Тръмп уволни министъра на отбраната Марк Еспър. Следващата седмица Еспър трябваше да пътува за Европа, за да обсъди изтегляне на американските войски. На негово място е назначен шефът на Националния контратерористичен център Кристофър Милър. Към отношенията ни с Република Северна Македония, външният министър Екатерина Захариева потвърди, че ако договорът за добросъседство се изпълнява и не се заобикаля, той има всички гаранции да се решат отворените въпроси. Според македонския колега, договорът е отлична рамка за преодоляване на различията. Те участваха в срещата на външните министри в рамките на съвместното председателство на София и Скопия на Берлинския процес. Външният министър на Германия заяви, че интересите на България трябва да бъдат защитени. Милена Кирова по темата. Външният министър на България Екатерина Захариева е категорична, че страната ни ще продължи да подкрепя държавите от Западните Балкани по пътя им към Европейския съюз, но и те трябва да поемат своята отговорност. И допълни, че не е добре в Съюза да бъдат привнесени проблеми отвън. Захариева вярва, че договорът за добросъседство с Република Северна Македония съдържа всички гаранции за решаване на отворените въпроси, но констатира със съжаление. Само в последните няколко месеца ние спряхме да ги броим след 10 000. Имаше над 10 000, меко казано, негативни публикации. Аз би ги определила като език на омразата към България. Не бива това да продължава. Мога само да потвърдя, че България е и ще продължава да бъде една от държавите, които ще поддържат страните от Западни Балкани, в това число и Република Северна Македония към пътя, по който е тръгнала. Външният министър на Република Северна Македония подчерта, че договорът за добросъседство е най-добрата рамка за решаване на всички спорове. Суд 10 е съставници на комисиите. Може би не ги реши ясните проши. Разбирам дека може да има различни очекувания, но създава отлична платформа за надминување во добра воля на сите решения, почитувајќи ги сензитивностите на секоја од страните во овој процес. Първият дипломат на Германия Хайко Маас беше категоричен, че се работи активно за следващата стъпка от разширяването на Европейския съюз. Европейският съюз има 27 страни членки и една от тях е България. Интересите на България трябва да бъдат защитени. За да получи една преговорна рамка одобрение, е нужен гласът на всички държави членки. Ако една държава членка в Европейския съюз, каквато е България, има притеснения или предубеждения към държава кандидат, това само ще създаде трудности в процеса на присъединяването ѝ. В видеоконферентната среща днес бяха обсъдени и по-голямата свързаност между икономиките и бизнеса и създаване на общ регионален пазар. Премиерът Борисов е провел телефонен разговор с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен във връзка с срещата на върха по Берлинския процес. Борисов е отбелязал, че европейската перспектива пред Западните Балкани означава стабилност, мир и просперитет. Съвместните домакини, министър-председателите на България и Република Северна Македония се очаква да разговарят утре чрез видеоконферентна връзка. В рамките на срещата на върха ще бъдат подписани и важни документи за приобщаване на региона към Европейския съюз. Екологичен казус. 12 тона опасни отпадъци са били загробени в стари полуразрушени складове в град
град Искър. Става дума за излезли от употреба препарати за растителна защита. При разчистването има установено наличието на течаща вода в основите на сградата, идваща от ВИК мрежата на града. Това е създало непосредствена опасност за здравето на хората, съобщиха от Министерството на околната среда и водите. От РИОСВ Плевен са направили предписание към ВИК град Искър да бъде прекратено водоподаването към складовите помещения и да бъде направен анализ на водата в градската водоснабдителна мрежа. Водоподаването е спряно. Министърът на околната среда и водите Емил Димитров посети складовете. Следват спортните новини с Нора Шопова. Спокойна вечер!